Продължението от моята почивка на морето. И така, бях на басейн, изкъпах се, гримирах се, облякох се. Не сте готови обаче да видите обувките ми, много са яки. Както всеки път, като хода на море и забравям да взема сешуар, но и така е добре. В някои фризьорски салони нарочно се придава този мокър ефект на косата, така че аз съм си го придобила по естествен начин и според мен изглежда яко дори така с мокра коса. И скоро ще си правя снимки на ето тази красива гледка. А ето ги и обувките. Уникални са. Взех ги от H&M. Изглеждат уникално с тази панделка. И не случайно съм избрала тази комбинация от червени устни и червени обици. Също така и червена чанта и червено скрънчи за коса. Ако реша да се я вържа. Топ, сладки и уникални топса. И сега ще си правя снимки на тази красива гледка. Айде да започнем. Сега съм на път с тези токове да покажа на всички коя е инфлуенсърката Свети Влас. Между другото съм забелязала, че всеки път, когато нося тази чанта, я комбинирам с червено червило, но за сега за пръв път я комбинирам и с червени обувки. Лятно ми е, хубаво ми е, в добро настроение съм, изглеждам добре и се чувствам добре. Какво по-хубаво от това? И сега съм и на една хубава лятна и лека разходка, малко преди да изберем къде да вечеряме. Из улиците на Свети Влас. Малко по тия токове. Така надолу. Не е лесна работа, даже на тротуара се качих, за да се пазя от колите. И после пак ще слезне и е така по стръмното по тази улица с тия токове, а аз направо съм в шемет. Толкова добре се чувствам в тялото си в момента, че не мога да спра да се отглеждам дори на такива случайни места. Смелите жени носим червено. Хора, сега отиваме да вечеряме в един ресторант наблизо и минаваме покрай тази уличка и страшно много замириса на трева. И покрай нас минават хора, които се казаха също, тук мирише много на трева. И е така се задъхват. Буквално някой тук много така си пушка явно. Тук от тия растения да няма някоя тревичка скрита. Пък аз се стия толкова така изкачвам тези стълбища. Без проблеми, дори държа телефони сега на тук на стръмното. Аз съм голям шемет. Но просто такива неща само на мен може да ми се случат 3 в 1. Цветята са много красиви. Това е като Survivor. Като джунгла, някоя джунгла. То дали е с резервация си? Вижте детайлите. Да, това е тоалетната, обаче вижте детайлите, как всичко е направено от миди рапанчета, а не примерно от тухли. Сигурно от тухли това. Много идейно. Много яки детайли. А сега ще проверим дали и самата храна е толкова интересна и заинтригуваща, какъвто е самият вход още. Тук продължава да е изцяло от рапани и миди. Какво? Това е цял свят. Ето тук седнахме. Хайст! Хайст! Хайст, котарачета. Симеон, брат ми, също е ютубър. Да.
Дори няма Има- да се чувам от тук, ама как ли? Ти чуеш, това е iPhone. Знам. И оттам е това според мен. Това ми... Таинствена градина от чудесата. Всичко в Рапани. Нямам търпение тази храна да влезне в мен. След вечеря е време на лека разходка и сега сме в по-хубавата част на Свети Влас. So cute! Това е Луна парка. Само на Виенското колело бих се качила, но не го направих, защото нито майка ми, нито брат ми им се качваше там. Но някой ден бих отишла на Виенско колело отново. Преди 2 години отидох, но в Гърция. Помислих си, че това момче е истинско. Отиваме да видим пристанището Марина Диневи и това е основната причина, поради която избрахме да сме днес в Свети Влас. И останалите 3 дни, даже останалите 4 дни, на 5-я си тръгваме. И съм гледала много модни ревюта по телевизията, как се прави, как са точно в този ресорт Марина Диневи. И просто ми е мечта да го видя това на живо, пък дано някой ден да ме поканят и мен на някое модно ревю, точно тук. Но затова очевидно трябва да имам много по-голяма аудитория, не знам, разпознаваемост, така че вие сте хората, които ще ми помогнете това да се случи, това да стане реалност. Нали, мамо? Да. Нали, Симеоне? Предполагаме. Това предполага. Колко професионално си сказва. Викаш, дай. Хора, тук съм предполага на Марина Диневи. Ако знаете колко е красиво на живо, няма да ми повярвате. Буквално се влюбих. Само вижте, това в далечината дори не знам дали е реалност. Толкова е красиво на живо, направо аз филми гледам или това е реалния живот. Ето това, реално ли или е като холограма? Какви са тези? Това е мега бруталното осветление. Мамо, това, което виждаме пред нас, тази светлина, чакай, трябва по-скоро да се приближим по-отблизо, да разберат хората, че това е осветлението от морето. И изглежда като, наживо изглежда като някаква нереална холограма. От тук минават, от тук минават само скъпи коли. До сега не видях някоя кола, която да не е скъпа да мина от тук. Лос Анджелис на България, май. Лос Анджелис, Малибу. Не, то просто трябва да се приближа още отблизо. А там нататък колко е красиво. Оле! Иначе, вижте за какво става на въпрос. Ето вече по-отблизо. Може да разберете. Ето вече се вижда, че това е морето. Тук има някакво осветление. Това не знам дали е нещо, което се минава хора. По средата колко е интересно. Да, а яхтата по средата, това е Bulgarian Titanic. Модерен стил. Това нещо е 10/10 на живо. Не съм виждала по-красиво пристанище, честно ви казвам. А ние с мама сме ходили на много пристанища. Били сме дори на пристанище в Истанбул. Били сме във всички пристанища по цялото Черноморие. Не се сещаме за пристанище, на което да не сме присъствали. Созопол, Несеба, Равда, всичко, Бургас, Варна, всичко от до. Няма и това е нещо феноменално красиво на живо. Айфеловата кула, направо. Пасти да не знам, нищо, че никога не съм била в Париж. Може би няма да се изненадам толкова много на Айфеловата кула, колкото на това нещо. Bulgarian art. Не знам. Просто е много красиво. И ще видим какво има нататък по улиците. Изглеждат яко.
Hey you, don't fall with this hurricane. I know, there's hope in your hand. Move on, it's just the beginning, my friend. Be strong, so we can try again. Likes me, like you, the crowd is hungry. Някъде майка ми и брат ми отидоха, сега You know this road is full of mistakes. Friend might take you higher. Learn your fake post, how you're crying. Feel the wisdom floating over your hands, and I feel alright. When I see you and I going together to another dimension, we can improve our lives. There will be no mistake in love fight. Do we all have to grind before we reach the coming ascension? Learning from the ups and downs. It's not an easy way to grow. Чайките са ми като звезди. О, чакай, че някой ще ме блъсне. А не, зови. Оле, каква съм шматка. Аз просто съм очарована от тази. Hey you, don't fall with this hurricane. I know, there is hope in your hand. Move on, it's just the beginning, my friend. Be strong. Мамо, обърни се. Много села. Айде, знам. Това е за влога ми. И така приключва първият ми влог за моето морско приключение в Свети Власт. О, какво сладко пухкаво коте, бебе! Много се радвам, ако сте останали до края. За мен това означава много и ще се радвам да споделите това видео, да се абонирате за канала ми, да го харесате това видео и да ме подкрепите по всякакъв начин, за да може моят YouTube канал да се развие. И ще се радвам да ме последвате в социалните ми мрежи. Очаквайте влог втори от моето морско приключение съвсем скоро. Чао! По слепис имаше един гигантски приятел на входа на рецепцията в хотела, който седнахме, и това е голям скакалец, който не хапе, просто изглежда страшно, но нищо не прави.